Танко ТВ, камерата на народа. Покана. За последен път целувам твоите. Ние, Танко и Антонета, каним всички роднини и познати на първият рожден ден на нашия прекрасен син Бождар. Тържеството ни ще се състои на 14 март 2024 година от 17 часа в ресторант Романтика, град Харманли. И си тръгвам натъжен, когато нощта настъпи. Вече няма И за вашето добро настроение ще се погрижи Величко Памуков. и си тръгвам натъжен. И когато нощта настъпи, вече няма тази до мен. Заповядайте, очакваме ви. Обичах те и мечтах да съм с теб, само с теб. Но ти не ме разбра, си отиде завинаги.